Да, стримвам, да снимам. Че си купим айтемите на Анито. Кои бяха първите нейните айтеми? Не, тия ще вземем, защото сме батка. Батка от класа. Ти да, ти сапорт. Ах, лагна. А, сапорт съм. Сон АДЦ, найс. Не, Сон ли АДЦ? Мисля, че сега снимам. Ако не, чай да дойде да помогна. Какво става, мишки? Оя. Големи мишки, е човек. Аз тук ще фърлям бомби като лут. И тази трябва. Ти си зик се пак. Да, и в момента играем с Анито на сапорта. И имаме гладиатор Draven Gold. Право ще ги разбиеме. Ушким. Don't give a chance. Отмиши седмия левел да те видят. Искам. Ето. И те хора ще кажат, ти си бронз 5. Да, знам, наистина съм бронз 5. Просто обичам да играя с Ани. Този герой макара направо да игра. Олфа си оцелил. А, не, не си оцелил мастерите. Може с тия, всъщност не знам, не съм мейн Олф, не знам. Ще ги излъжа. Айди умри, бе. Бук, педарас. Оп. Ни дей псува, я. Няма и да издържим на това. О, как лагва. Фък, бе. Защо така лагна? Фък, бе. Явно трябва за грейто и OBS, бе. Не знам. Трябва за грей като някакъв фут. Въй, Велкос ли, бе? Ай сега, бе. Мраза Велкос, човек. Това е бати чемпа. Добре, слагам Марти ми лагва, найс. Мега интересното става тук. Айде фарми, я, брато. Накрая ще почна ти взим фарм. Ще удариш ли миньона, бе? Този Велко спрай само едно и също. Аз трябва да си стаквам стън. Еми, хубаво е. Мама му мръсна. То много гадено е. Пах ти гадни. Батяйте ми. То много гадено е, от. Чай си стакна стъна, ама аз няма мога, защото мена да ми свърши. Това ще се опитам да е за мене. Не, няма да е за мене, определено няма да е за мене. Ох, как ме удари, бе. Ти що мълчиш толкова, бе? Не знам, бе. Говори друг път, си толкова разговорителен човек. Та са не бие ли та за сега? Не. Фърляй кюта, бе, човек. Не ета да я хвърляш, да я вдигаш. Това право, бе. Кюта фърля, бе. Дай зареди, да е. Майко, тоя древа много добър, бе. Бах ти скилсовете. Да, само... Гледай го, стои на едно място. Много е добър. Как си стигнал голата, приятелю? И аз искам да съм голата, ма не съм. Тъй, че. Мастерито там, виждам, че рекалва. Той поне си оцелил мастери с този път. Айди фарми, брато, няма ти фарма аз. Бати. Ау, лагна ми когато взеха фърст буда. Много мощно. Мале, много ми лагна тук, бе. Не можа да му оцели, доджнах му. Доджнах му, леле колко е тъптова. Как горъшка. Много си тъп, бе, Дрейване. Защо горъшкаш? Фак. Вей, Дрейвана ще умре, човек. Дрейвана е тъп. Аз нямам мечка, тук ги науча. Ти сякаш те вземеш, човек. Гледай го то древено, човек. Ти ще го най-бът. Бягай, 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 бягай. Бягай, бягай. Ебат, сега аз предупредих. Сега ако му дойде джунгър, аз не мога го спаса. Разбираш? И ще вика. Репарта, не фурнахе. Той бати лапито тук. Ще бъде картата. Ако нещо, нали, заглушаваш микрофона. Ако нещо, нали. Става лошо. Кой са телепорт? Вау, найс ли син? Телепортна се само и само да дойде тук. Окей. Нашето АДЦ бакна.
И аз имам само две фарм. Много съм добър. Явно после трябва да си намаля леко графиката, защото това мисля, че е на Very High или на Medium. О, Medium High. А коя е следващата? И браво, ти оцелваш с Зикса. Въпреки, че имаш 9 фарм в петата мута. Това не е проблем. Защо соната да е АДЦ като велко за фарми повече от нея? Кво става там, е, брато? Лисина гангна. А? Лисина гангна. Лисина ти гангна? Не, лисина гангна на Анито, ако ни бях почнал, щях да умра. Аз нищо не съм казал. Да, той е лисина е топ, той на гангва. Джангвара им е... Ма окей. Ме да, ама ганг... Да, ама... Прай то, бе. Помогна. Аре бе, баце бе. Въй, то с малка изчезнал. Той мастери е много бавен. Айде рип, Дрейвана, какво прави? Чека, аз ще мога... Бах ти гол да е то Дрейвана, баце, гледай го как скача, като е нормален, бе. Тъпя Дрейван, брато. Умри бе, педрас. Умри бе, просто е. Умри със самоубий, бе, брато. Айде бе! Браво е! The best ADC ever! Казах, че е добър и ето, убива го. Гъджа. Мислех, че няма да го вземе, аз ще я направя да се изям. За малко. За малко, видя ли как Древана го спасих, бе? Да. Въх, как мазно ги взехме, аз флашнак за кил, ма... Все пак. Ко ми пука, бе? Аз бек, съм... Тази си я има, тази си я има мечка. Коя? На Зигса ута, какво правиш, бе? Пуска една огромна бомба. Ама след колко време е гръмва, смисъл? Да знам. Как да е гръмва, бе? Ми смисъл, като се бусни в земята самата бомба и гръмва. А, веднага ли? Веднага гръмва, да. Това не е такава бомба с таймер някакъв. Аз ще си чакам АДЦ-то, ставам 6 лева и ги почкам. Мале, как ще боли. Оле, 0-2 ОФ, това не е, не е много, много добре. Виж другото. Както и да е. Офа може да направи нещо, ама... Гледай го, ебате, бе. Абе, лов. Delete лов, бе, брато. Как ти фашна през лот? Това е много гадно, бе. Мале... Убивах я. Видях. Ми тя фашна, детенцето сега няма фаш, то... Девственици, кое искаш? Малко девственици. Я, ще убия та, ама само трябва да... Мен ми трябва 6 лева и аз ги почвам тук, човек. Нямам 6-то. Ма имам стак над стън, което е уникално. Айде, брото. Айде, фармия от. Фармия? Фармия? Ай, спря да лаги, смисъл, загрея малко и спря да лаги. Човек, да, нито... Дете от другия отбор е страх, човек. Аз се оцелвам с бомбите, като ги фърля. Алеле, то Дрейвън, отиди до спауна, гледай какво го направиха, човек. Ами аз думи нямам до Дрейване. Просто ти си да доджес. Ето. Велкоза на ме оцелва и... Пак ми взима кръв. Нали? Няма проблеми. Велкоза след малко ще ми... Ще ми стъпне на една работа. Защото мечката ще падне скоро. Айди фарми да станем 6 лева. Той е едва на фарми. Глей го, глей го. А така о. Трябва ми още поне 2-3 милиона. Взимай това. Един милион! Стига, бе. За 1 милион за 6 лева. Джунглърен има 43 фарм, техни има 12. Вау, голяма разлика има в това. Има асистенция наша. Аре, човек! За кое... Какво стана? Пак ли умря? Всички ми скачат тука! Малкай, сериозно ли? То педарас, ман. Трябва да се съберат тия с двамата на едно. Нашият джунглер къде е, бе? А, лагна! Прайс. Джунглер ли? Ими не знам, човек. Ма то с Дрейвън хищ не се опитва да ги доджва и така ще умре накрая. Това не е много добре. А ще ги ще не мога направя това като... Твои то с Дрейвън, кой ги направи? Трябва още малко. Една мечката мам под кола, сега ще се опитам да спаунам. Въй, масоната има лут, ще ме лутне.
Дрейван, какви са тия доджвани от теб? Какъв гол си ти, бе, човек? Човек, изобщо не се опитва да ги доджва, бе. Я се стягай. Мале. То е много добър с те на Велкос кютата, бе. Го иба. Той сигурно и той е някакъв гол. Пробутан. Дрейвана направо, като го види, че тръгна към него и той се оплаши. А, ще фармиш ли, Дрейван? Ще... Не! Ах, добре. Как го доджнах? Майко, този Велкос не трябва да го фидваме. Има едно умиране само. Хайде, умре! Почина, бе! Почина, бе! Почина, Велко, за им, бе! Велкос, не се прави на отворен повече. Как му спалнах мечката на главата. Чакай, той няма глава то. Уш. А, Master Ри, хелп ми. Ай, нямам стън, рели. Еба майката, тъпо нещо, мечки, хайде ма. Тръгвай. Мамка му, то малка е миризлив. Глед го къде отиде. Добре, бе, човек, тая през всяка секунда има мечка, бе. Еми това е, ние фидвай ти казах. Това не мога убим. Човек, ще го направя, бе, този скъпаняк мастер и не ганква, ще го репортна, бе. Ой, какво не ганква, виж го къде е, той се е при нас и живее живота, момчето, бе. Няма, човек. Ма ние имаме и ние същи резултати с другото, а не, аз съм сапорт, а тя не е. Голяма разлика има в това. Къде е, ми? Да, ама това вито не ганква хит, човек, аз за какво да игра? Ми 50 секунди мечка, ти какво искаш? Колко секунди мечка да е? Е, повечко това... Ти претъп, като така постоянно ще му убива аз. Ми ти, какво си мислиш, че като си вземе айтема за кулдаун, знаеш какво прави? 20 секунди мечка. Той накрая ще остане и да си гледа работата. Какво? Да, сега тя ще ни пушка тук линията. Дава ти шанс да я пушнеш мощно. Защото ти тук ще прави четворка сега. Тройка, айде. Браво, оф, мощно купил дак. Гледай ги, човек, нубовете. Пушкате една линия трима. Разбирам ви, разбирам ви. Джунглера е нищо, че е с 22 фарм 12-та минута. Нищо няма да говоря повече. Дрейвана му скъси граутата. Гледай, гледай. То дрейване като... не знам ако се сещаш. Ани той е зад теб между другото, само казвам, защото... Видях! Айде бе, мама ти мръсна бе! Е, късна ми трипава педараса, тъпо е! Куче мръсно, ти ли ще кериш бе, букук? Фокус съм сапорт. Ще ги наеба всички тук си. Мо, човек, тат. Спокойно, ние, ние си взимаме линиите, в смисъл топа и бота взимаме линиите 100%. А, Ли Син, кой ще направи? Нищо. А, той не е Ли Син даже. Ай, стига, бе. Как ще фиднеш? Пада кулата, приятел, бягай. Да. Не мога го стънна. Рели. Айде, де! Колко леко! Мамка ти тъпа, бе, Окос, какъв е тоя тъпчен, бе? А, нито няма мечка, нали? Май няма, не знам. Е, не ли се използва върху тебе, защото ти си... Не. Колко си? 0-4. Ух. Как ще го убием това ни, бе? А, какво стана? Някой ми писа, може би. Уф, аз от деви ми писаха по цял ден, човек, сега те ми отговарят, абе, да си имаш. И чакай малко, я сядам само да... О, не вика, аз греших. Кво си сгрешил, бе, братан? Кво станал? Ето там. Аре, помогни да е. Ето де, дойде. Мастер Кю, Мастер Кю! Браво, бе. Ама сега ще умре. Аз идвам. Аз идвам, за тебе съм. Добра идея да флашиш от една страна, ама аз идвах. Както иде. Въй, колко е тъп това. Wake up, please. Е, те са ни бутнали, пошли бота, бе. Въпреки, че сме 2 на 0 в кулите. Той, ай, мида не е докоснат, което е най-важно. Може да си 0-4, ама мида не ти е докоснат, което е... Perfect. Аз съм 4-0, аз имам повече киви от АДЦ-то, брата.
Аз взема манито за да кера, разбираш. Винаги съм много 4 с когато се игра с... Оли, шит! Виж какво става там! Идвам! Елате с мен, Зикс, Дрейвън! Айде бе! Хора! То явно само аз и ти сме. Охо! То педарас ултна и направо ми скъси гащите. Мале фошна. Не! Човек, какво беше това бе? Бягайте от тази сани! Айде бе хора! Кой ги фокусва бе? Аз ли? Браво мастере! Той дори мастера не го взе. Аз умирам тъй, че баквам, да знаете момчета. Гъджа бе! Този дрейван е лут. Може да няма килове, ама пак. Ой, Малкая идва между другото. Малкая го видях как удря... Това, цветенцето. Маля съм. Аз се бакнах, аз нямах кръв, човек, аз бях на два удара. Добре, това кой го е фидно, тоя лисин сега? Колко е лисин? 5-1. Ей ми, бота пада. Добре. Айде, мастери. Ай, мастера го уби. Гъджа, мастера е добър. Мастера му е направи нещо. Аз съм много зле. Браво е, Дрейване! Браво е! Аз съм супер слаб човек. Еми, ако се стегнеш и почнеш малко така по-сериозно, можеш да направиш нещо. Не се отказвай. Аз така не се отказвам, колкото и да фидвам. Просто някак. Дали ще си спаселенията на удар? Виж на колко е кулата ми. На 33. И я спасих. А, Дрейвана почина. Съжалявам, Дрейва. I'm so sorry, my friend. А то ковко, какво ще иска от мен? Дракон да взима, аз ли съм джангла, бе? Олаф е. О, имам мечка след 8 секунди, гледай колко бързо се режим. Анито идва. Анито ще измачкам картуната, бе. Аз съм по-фидната от нея. Вече имам мечка и стън. А, много ни върви след нея, защото като подгони. А, защо лагна? Олф, виж, Олфа си фърля братвата и ми лагва също време. Бягай. Чай да изчакаме това да дойде. Никой няма турилар до барона, до това. До храста. До дракона. Обърках всичко. Те също сега. Ама какво точно сега? Те ще пушнат ми да... Мале, как ми лагна. Това не сте го видяли, хора. Това беше много жесток лак. Какво прави? Какво прави, брато? Какво прави това? Може ли ми кай какво прави това? Аз съм доминейтинг. Айде бе, Дрейвън. Вей, уби го. Дабъл. И тая игра изяме май, бе. Аз като гледам Дрейвън, ако ги прави. Мале, тая няма шанс срещу петима. Аз имам и мечка при това. Тая е изнесена, да знаеш. Ани, изнесена си по-хубаво бягай от тук. Така. Ани, то са уплаши. Та ние сме страшни, какво няма се уплаши. Стънаха ни Дрейвана. Зикс, продължавай да си хвърляш кютата, приятел. Ох, майко. Таня, много тъпа, бе. Можеше да спавани мечка. Не го видях отпред. Боле. Тъпа си остави мечката да бие по Дрейвън. Дей, ма Дрейване. Абе, Ани, я гледай къде ходиш, ма. Ах ти, кривата Ани, бе. Тая изкомбих картуната. Едно в едно правим с Ани. Тя е на мит, аз съм сапорт и пак. О-о, при мен е хора. Оли, ше! Браво, Фе! Мали! Ще оживея ли тука? Бегай! Мастерито скача и убива някой. И Офа и той убива някой. Ей, умира след това. Браво, мастере! Браво, е! Войко сме луди. Много се взживявам, знам, ама... Тъй съм свикнал да се вживявам суперно. Хареса ми да се вживявам като от. Аз съм бати сапорта, виж ми резултата, човек. Аз съм много добър сапорт. Нищо. Поне имам по-хов резултат от друго едно обсковани. То само дете има фарм, аз. Какви са айтемите, бе? Та си прави луденеко, ама... То я си прави моето луденеко. Тя кое ниво е? Тя е 12, аз съм 10 и имам 7 кило.
Ние с двамата сме наравно, едно ниво сме. Ох. Сори. Това аз ли го ударих? Не разбрах. Дай, дай. Между другото нещо, май ще се чува много усилено самия звук от OBS-а. Не знам. После ще проверя клипа да видя как се е получил. Мисля, че когато пробвах първия клип, нали, когато го направих, нещо, звука беше супер усиления. Мида, нека да изнесем Лисина, защото той е най-силният. А той го уби. Айде сега на Мида да ги изнасяме. Айде. Нямаше смисъл да дойде, да отиваме там, но все пак. Само похабихме време. Чакай малко, аз се скрием в краста мой, пък да имат ум да дойдат. Чакай, за какъв ум говорим? Давайте, то моя кая... А, той па ще тръгне на нататък. Соната и уния се върнаха долу, иди да, да ги изнасилиме. Вейте, разрушиха два търта за секунди, бе. Вау, какъв рекорд. Това мина търта и долния беше... Бяха на малко. И топа, виж на топа колко е. На топа на точно два удара. Мастерито, какво правиш? Аз между другото се опитвам да намеря Велкос, Мелкос, всички такива. Оли. Какво беше това, бе? Това е на Маокай улта. Новия Маокайски улт. Разбрали, че те го нърфнаха, мисля, че беше. Не. Не го бяха нърфнали и ми направо му даха нова атака. А къде е Анито тия? А, ето ги. Това е Анито само, бе. А, ето ги! Мале, искам да ги хвана тия и тримата, ама няма мога. Какво направи то дрейвано? Един удари, нокаут. Дайте фармети. Вау, тази сона. 2-6, а не колко е, 0-3 сона. Ясно. Между другото, кой щях да казвам? Браво е дрейване! Стъмват го, той всичко прави и направя си прави кил, момчето. Дайте да ги бутим, защото Лиси нагоре ръшка. Много мощно при това. Между другото, аз ще бакна да спра Лисина, защото... Чакай малко, сега идвам. Лисина ръшка, бе, ход човек. Аре, бе, мастере! То ръшнаха от всякъде. Бах ти, Лисина, човек. То детето тъпо, бе. То в тимфайта няма да участва. То значи, ти имаш да му падни. Кай поне си ръшна аз линията. Най баха Зикс. Та, Ани не умря ли? Въй, нас ни изнесоха, май не трябваше да се баквам. Добре, не се убива. Но, ищи да те оправя? Не, що? Човек? Човек? Един чай, дай да си гляда. Дай намали си малко микрофона, че направо неща. Какво направя? Да си намалиш микрофона, да не чуваме ни хората, какво си говорите? Като мастър, какво прави там, бе? Ей, най-баго. Их, това ли е син, бе? Мощно кучи. Къде си, еги? Аз няма мога издеса, те ще му дойдат една камара тука си. Въй, аз нямам сапортски айтъм, ама ко ми пука, аз така сапорт ли игра, сапак? След малко ще се го взема, е. Зикс, какво правиш? Стой си на линията, човек. Чакай, че... Няма да тъчак. Зацепва на момент, след това се оправя. Не знам от какво е това. Трябва после да проверям настройки. Между другото, нищо не съм барал на OBS-а, само копчетата. Започни запис и спри запис и така нататък. Много добре. Има такива неща, за такива. А ти нямаш това, да че? Яко ти говориш, бе? С кого говориш, бе? Един брат. Но той у вас ли е? Да. Ма, от Пловдив някой? Да, бе. Ясно. Не, защото викам, за какви са тия скинове, за да става въпрос. Ти с кой скин си, бе? Аз убивам, бе. Ох, бягай. Мале, тука има някой, аз няма да стоя тук. Къде ти? Ба какво шепне ти като някакви мишки, бе? Ние ви чуваме тук.
как шепнат като някакви малки мишки. Какво правят тия двамата в храсти тия? Ох! Лисин, лисин! Оргия правят, оргия! Леле, то го направо му изнесоха майката, брато. Леле, майко. Глей го този. What? Айде умри бе да ти еба майката бе да... What the? What the fuck, бе? Лагна човек. Лагна мощно. Аааа, умрях. Майка ти тъпо да... Ядосвате Анито. Добре бе, добре. Хареса ми, че ядосвате Анито. Поне съм 8-1 и убих само един Велкус. То курвински ли син човек е много гаден. И това Ани бе, върна са в резултата. Мамка му. Айба. Както и да е. Имам чувството, че топа... Да, той е целият бутно почти. Само е такова стана. Кен... Кану стоп лейнг лек тарт. Тарт. А защо съм ретарт като умрях, бе? Даже кил му дам. Бах ти простия. Аз съм ретарт, защото той умира. И моята, кова е вината, че ти умря? А ти жалкият човек. Се обвиняват сапорта, бе. Сапорта им е виновен, бе. Играл с ретардия ми. Ходи играй с прота, като сме ретардия, човек. На лига клиповете според тебе колко гледания ще получавам? Поне 20 гледания ще има ли? Може ли да съберем един лайк? Представям си. Оле, какво правите ви там горе? Малеле, what the fuck, пента усещам тука. Какво направи това Дрейвана? Те го направиха на 10 сотинки. Дрейвана можеш... What the? Този Дрейван, какво ги прави, бе? Този Дрейван, какво прави, бе? You're dead, bitch. Айде, бе, биди, бе. Айде да... Аха. Come, bitch. Е, Лисин, ти не може да не фашнеш, идиотка, тъпа педерас. Ела бе, нали си много добър? Бяга като някаква малко момиченце човек. Бяга от едно детствениче. Много си детствен, Лисин. Той е по-детствен от Анито Тозо, бе. Бяга от мен. Виж го колко е тъп. Никой не може да избяга от Аня, ако иска. Никво ходи. Айди, мечке, шибай тия с миньони. Аз имам повече фарм от никой. От нашия отбор топ. Вау, ти да имаш повече фарм от мен за пръв път. Браво е. Аз тази сона ми е точно на една мечка, човек. Ти къде ходиш там до барончето, между другото? We have chance. За какво казваш, че имаме шанс? Няма смисъл от барон на 13 лева да правим. Аз нямам 4 айтама. Кой ще танки? Дрейвана, дето виж му айтамите, човек. Той е детето. Иди, хваш, хваш. Защо така лагна? Фак, бе, еба, твоята. Аре, бе, Дрейван. Ти ще не да ти е слаб. Аз изче. Найс айтъмс, малкай. Вау, наистина са найс айтъмс те. Вау, Дрейвана ли го взема? Вай, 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 бота, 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 фак ти че. Дрейвана ги остава на мене, окей. Оставаш на сапорта да ти чисти линията. Вай тия мона и обърнат между другото, виж го Дрейвана, той ищ не му пука, човек. Те ни бутнаха. Той Дрейвана е тъп. Бах ти тъпия голът. Ще ги бием. Кво биеш, бата, кво биеш? Нищо не биеш. Айди, мастере. Охо, мастера, глей кой ги прави. Бати, той му се изкенза на кратуната. Вай, какво е тоя билд на този монстър, бе? Той е много мощен. Виж му билда, бе, той е много.
Браво е, Дрейване! Казах, че си на упам, ама и не си. Офа, както винаги ще... Ало? Поеме демиджа. Какво се е? Чай да направим дракона! Какво се е? Уху. Ела, зет! Да, трябва на нещо не му се получи. Да, не се да не смеш и това не бъде. Бате, намали ги тезве, нали се разбирахме сега тук? Да, кой е учил? Кой е учил сега, бе? Не, не. Ух, ух. Лисин. То лисин, бе! Може го изнасили. Да, бе. Няма, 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 няма,